През януари 1945 година млад американски лейтенант се качва на горящ унищожител на танкове. Стреля с 50 калиброва картечница, докато призовава за артилерийско подкрепление. Такъв войник е той. Ако може да спаси живота на хората, да промени ситуацията, ще се възползва от възможността, дори с малко налични ресурси. Той задържа атакуващите войски, но противотанковата машина е ударена от вражеска граната. На 6 юни 1944 съюзниците най-сетне разполагат войски в Нормандия, за да отворят Западния фронт. Но нацистските фанатизирани войници се борят ожесточено за оцеляване. Противопоставят се на десанта в Нормандия. Не се отказват да спечелят войната. Последната битка на Хитлер. Подвигът на Оди Мърфи. 26 октомври 1944. Вогезите, източна Франция. Втори лейтенант Оди Мърфи води взвод американски войници, докато сред дърветата пред тях избухват гранати. Предишната нощ рота Б от 15-ти американски пехотен полк се опитва да пробие, но е отблъсната от германската артилерия. Днес настъпват иззад защитна бариера от приятелски огън. Американците се бият почти навсякъде през Втората световна война. Артилерийският огън е изключително важен. Тактиката е да се минимизират загубите, когато е възможно, което означава разбиване на противника преди да се изпратят пехотни войски на определени позиции. Или поне да удържат германците, докато американските войници настъпват. Внезапно отеква изстрел. Радиооператорът на Мърфи е повален. През дърветата прокънтява и втори изстрел. Мърфи е улучен. Залегни! Оди Мърфи има голям късмет, че не го убиват. Улучен е от рикоширал куршум в дясното бедро, което е изключително болезнено. Описва го като удар с бейсболна бухалка. Вражеският куршум поваля Мърфи на земята. 19-годишният Оди Мърфи е роден в Тексас, в семейството на изполичари. В началото на 1942 Мърфи фалшифицира акта си за раждане и влиза в армията като редник. Тогава е на 17, с една година по-малък от разрешеното. Отхвърлен от морската пехота, от флота и от военно-въздушните сили. Тежи само 52 килограма. Крайна сметка убеждава армията да го приеме. Над 2 години по-късно Мърфи се доказва като отличен войник и си спечава повишение след тежки сражения в Италия и Франция. През октомври 1944 във Вогезите му е предложен чин на втори лейтенант. Оди Мърфи не желае да бъде офицер. Стандартна практика е напускането на дадена военна част и изпращането на друга на ръководна позиция. Той не желае това. Мърфи не е добре образован и се тревожи, че няма да може да пише и чете доклади. Висшите офицери предлагат решение на този проблем. Предлагат му да остане в рота Б, а висшестоящите да поемат бумащината и той се съгласява. Дни след повишението, макар и ранен, Мърфи се промъква под чубрака, за да локализира стрелеца. Германецът се укрил сред дърветата. Мърфи забелязва нещо в хръсталаците пред себе си. Снайперистът стреля за трети път. За щастие, улучва каската на Мърфи, която не е на главата му. В противен случай, вероятно е щял да бъде убит.
Раздвижването е това, което го насочва. Мърфи стреля с карабината си като с пистолет и убива германския снайперист. Вижда да се надига куртка и го прострелва между очите. Мърфи и 15-ти американски пехотен полк започват седмото настъпление от бреговете на Френската ривиера. Това се случва 2 месеца след деня на десанта в Нормандия, но е част от същата операция – нахлуване във Франция от юг вместо от север. 10 седмици след акостирането на южните плажове, настъплението е възпрепятствано във Вогезите. Мястото не е подходящо за сражение. Склоновете са стръмни, няма добри пътища. Битките са в планински участъци и планински сечища. Вогезите не са прекосявани в модерни времена, защото повечето армии ги считат за непроходими. Снайперистът е свален. Войниците на Мърфи му се притичват на помощ. Куршумът е пропуснал бедрената кост и е причинил това, което военните наричат рана за $1 000 000. Раната за $1 000 000 е нараняване, след което не можеш да се върнеш на фронтовата линия и се прибираш у дома. Но раната на Мърфи се инфектира. Хирурзите не могат да ампутират крака на това място. Премахват 2 кг плът, за да спрат разпростирането на гангрената. Въпреки всичко, Мърфи се връща на фронта след 3 месеца лечение. Всяка нощ той скача от леглото, за да умае сестрите. Отчаяно желае да се върне при близките си приятели на фронта, в рота Б. През студения януари на 45-та Мърфи отново е при войниците си. Не е добре физически предвид случилото се. При все това е в много по-добра форма от повечето бойци около него, които са близо до физически и емоционален срив. Рота Б отново се придвижва в гори, окупирани от неприятелите. Крачейки сред множество замръзнали трупове на американски войници. Целта на 15-ти пехотен полк е да превземе града, който дава името на Колмарската зона. Колмарската зона е последният голям участък вляво от река Рейн под контрола на германците. Хитлер се вбесява от мисълта да оттегли войските си от тази зона, тъй като я счита за част от Германия. Внезапно свистене на мини разкъсва горската тишина. Мъжете се втурват да се укрият, докато германски минохвъргачки и картечници разцепват позицията им. Германският штурм е опустошителен. Убити са 2 лейтенанти от рота Б, а командирът на ротата е прострелян в гърдите. Преди да намери укритие, Мърфи е повален на земята. Претъркува се до лисича дупка и проверява за наранявания. Една мина пада недалеч. Ранява други мъже и поразява крака на Мърфи. Вторият лейтенант е замаян и леко ранен от шрапнели. Под пропитата с кръв униформа, Оди установява, че пищялът му е обсипан с метални фрагменти, но нараняването е повърхностно. Мърфи тръгва напред и открива 2 от своите разузнавачи. Разбира, че пред тях има пост с картечници. Но германският камуфлаж му пречи да определи позицията на врага. Някои от войниците са от специалните планински войски на Вермахта. Германците скъсяват защитната линия в Норвегия и това освобождава войски. Една от тези части е 2-ра планинска дивизия.
Германците се надяват тя да подсили съпротивата в района на Колмар. Обучени за планински сражения, тези мъже биват набирани основно от алпийските региони на Райха. Планинските войски са добре обучени за битки на труден терен и в тежки метеорологични условия. Набирани са от едни и същи региони в Германия и Австрия. Ако частта е добре сработена, може да се очаква, че тези мъже ще се бият по-ефективно и по-дълго от обикновена пехотна дивизия. Наблюдавайки, американците забелязват пред себе си германска каска в снега. Мърфи заявява, че ще се погрижи. След което се изправя и се впуска към поста с картечниците. Американският втори лейтенант Оди Мърфи държи своята надеждна карабина М1. Оди Мърфи обожава своята карабина. По простата причина, че за него това е най-ефективното оръжие за ловец и убиец. Карабината М1 е малокалибрено оръжие. Произведени са 6 милиона. Най-масовото производство на малокалибрено оръжие за американската армия през Втората световна война. Тежаща само 2 кг, тя е наполовина по-лека от М1 Гарант и има обхват от 275 метра. Карабините имат стандартна 8-патронна тенекийка, която не издържа дълго при престрелка. Мърфи продължава да настъпва към германския пост с картечници под постоянен вражески огън. На хората му им се струва, че куршумите сякаш го заобикалят. Опитват се да го убият с картечница. Какво прави Оди Мърфи? Остава приведен, върви на зигзаг, прикрива се, използва бели петна, мобилизира инстинктите и опита си, за да остане жив. Мърфи бързо разчиства поста с картечници съвсем сам. Той не е обикновен 19-годишен младеж. Той е изключителен войник, не само за Втората световна война и за цялата военна история. Притежава редки умения и има невероятен късмет. Германските войски в Колмарската зона са под ръководството на генерала от пехотата Хелмут Тум. Тум има достатъчно реалистична представа за ситуацията, за да прецени, че контраофанзивата от Колмарската зона е изключена. Но също така вярва, че може да удържи района за известно време срещу атаките на съюзниците. Целта му е да използва малките селища като укрепления, за да забави настъпването на американците. Хвърля планинските си войски към линията. Включването на Втора планинска дивизия дава възможност на Тум за контраофанзива. Макар и немащабна, тя му помага да наруши баланса у съюзническите войски. До момента операцията по овладяване на Колмарския район не тече в полза на Трета американска пехотна дивизия. Придвижвайки се от север към град Колмар, американците трябва да прекусят две ледени реки – Фехт и Ил. Да помислим какво е да прекусиш река в края на януари, когато температурите са много под нулата. Има опасност войниците да получат хипотермия и сериозни травми. Настъпват през горите, за да се укриват. Мърфи и войниците от 15-ти пехотен полк се намират в гора Редвир, на север от целта. Град Холцвир. Докато другите се опитват да прекарат танкове над река Ил при Мезон Руш, мостът се срутва и американците остават на другия бряг. Преминаването на подкрепления, особено танкове, през реката е невъзможно. За американците става непосилно да подсилят сектора.
Положението се влошава още повече. Германската контратака се отразява много тежко на американското командване. Втори лейтенант Оди Мърфи трябва да застане начело на рота Б, защото другите офицери са убити или ранени в битката. Освен всичко това, рота Б вече е с по-малко от 40 души от общо 128 навлезли първоначално в гората. На Мърфи, като единствено станал офицер, е наредено да изчака пристигането на боеприпаси и подкрепление. Не разполага с много, само с 30 войници от рота Б, крайно недостатъчни, и две противотанкови машини в близост. Ако влязат в сериозна престрелка, нямат ресурсите да я спечелят. На изхода на гората Мърфи трябва да се справи с каквото има в наличност. Въпреки германската контратака, 15-ти пехотен полк все още държи контрола над пътя от гората към града. Също така, брани командния батальонен пост, разположен на север. Докато рота Б се окопава, Мърфи отчита движение в далечината. Германски танкове и войници настъпват на открит терен от град Холцвир. Мърфи предава по станцията координати, за да се направи димна завеса, която да скрие хората му от приближаващия враг. Когато затваря, германската артилерия започва стрелба по рота Б. Американските противотанкови машини се опитват да отвърнат на огъня. Мърфи наблюдава, докато поразяват атакуващата германска техника. Но вражеските танкове все още отекват наблизо. Напредващата техника включва една от най-известните нацистки машини от Втората световна война. Ягдпантер. Тази битка германската пехота е подкрепена от 6 Ягдпантера. Тежко въоръжено и добре бронирано германско противотанково оръдие. Ягдпантерът или ловна пантера е германски унищожител на танкове, разработен след сражения срещу съветските войски на Източния фронт. С класическо 88 мм оръдие, монтирано върху специално шаси, което да балансира скоростта и мощността, Ягдпантерът тежи над 45 тона и достига скорост от 46 км в час. Оборудване с брони по 76 мм под наклон от 55 градуса, което го прави почти непробиваем. Тази машина не е специално проектирана за пехота, но германците не разполагат с друга техника и я използват. Американските унищожители на танкове М-10 не успяват да спрат Ягдпантерите. М-10 е оборудван с 76 мм оръдие, което не може да разбие предната броня на Ягдпантера. Снарядите буквално отскачат. Американците започват да стрелят с картечниците на самоходната машина, за да повалят настъпващите германски войници. Необезпокояван, германски Ягдпантер открива огън по американските позиции и унищожава картечния пост на Мърфи. След това напада директно американски унищожител на танкове. За да го неутрализира. Ягдпантерът разполага с много мощно 88 мм оръдие, което може да пробие самоходна машина М-10. Битката е неравностойна. Без собствена оръдейна подкрепа, втори лейтенант Оди Мърфи осъзнава, че рота Б е в голяма беда. Казва на хората близо до себе си да се оттеглят в гората, за да не бъдат прегазени или заловени.
Някои се отдръпват. Далеч не всички. Но други искат да останат. В крайна сметка... Ако Оди Мърфи ти заповяда нещо, го правиш. Те изпълняват заповедта. Мъжете се оттеглят сред дърветата. Докато немските танкове стрелят с картечници. Мърфи остава на границата на гора Редвир и наблюдава полето към град Холцвир, откъдето идва германската атака. Удържайки поста си, Мърфи влиза в ролята на преден артилерийски наблюдател, който информира частите в задни позиции. Оди Мърфи не е добре образован, но е много умен. Развива уменията си в битка по трудния начин. Научен е как да насочва артилерийски огън. Въпреки, че не е преминал военно обучение, той знае как да действа. Мърфи наблюдава как американските снаряди се сипят по полето. Но германците идват все по-близо. За да забави настъплението им, той стреля по отделни войници с карабината си. Оръжието му е много компактно, леко и адаптивно. Можеш да държиш полеви телефон с едната ръка и карабина с другата. Това е невъзможно, сем едно гарант. Снарядите от германските танкове падат навсякъде. Но Мърфи продължава дефанзивния огън. Опитният офицер взима втория пълнител, слага го в обратна посока и го увива с тиксо. Изпразва първия пълнител, изважда го, взима втория и зарежда. Така карабината се презарежда бързо. Мърфи неутрализира вълни от атакуващи войници и мунициите му се изчерпват. Планира да последва хората си в укритието на гората. Летището на Сидни е най-голямото в Австралия. Град в града, който никога не спи. Концентрира огъня по атакуващата пехота. Повечето хора не знаят, но 50-калибровата картечница първоначално е използвана като противотанково оръдие. Можела е да пробие стоманена броня. До Втората световна война танковите брони стават по-солидни и тази картечница вече не е ефективна. Но изключително мощно оръжие. 50-калибровата тежка картечница Браунинг М2 тежи 38 кг. Стандартните муниции са бронебойни трасиращи патрони, а скорострелността е 635 изстрела в минута. Могат да проникнат в стомана на разстояние от 609 метра. Оръжието е адаптивно и може да се използва върху трипод от земята или да се монтира върху танк. Основата на картечницата на Мърфи е димящо противотанково оръдие. Онзи ден той казва, че ще стане напечено, както и се случва. Със своето самоиронично чувство за хумор, Мърфи заявява, че наблизо има огън. Самият танк гори. И поне не му е студено. Между отделните стрелби Мърфи информира сержант Боулс за ситуацията. Да имаш наблюдател на предна линия е метод за точно насочване на артилерийския огън. Боулс предава данните от Мърфи в реално време на артилерийската част. Внезапно, вражески снаряд поразява противотанковото оръдие. Ударната сила едва не запраща Мърфи във въздуха. Не знам как е оцелял. Мощен удар и множество отломки. Мърфи е ранен, но е способен да се изправи. Изумително. Има невероятен късмет.
получава обаждане. Сержант Боус. Докато Мърфи говори, позицията му отново е обстреляна. Мърфи иска преразпределяне. След това оставя телефона. Връща се при картечницата и открива огън в полето в посока към Холцвир. Германският генерал Хелмут Тум изпраща танкове и над 200 войници, които да атакуват гората Редвир. Германците искат да отблъснат американците през река Ил. За целта първо трябва да разчистят гората. Ако успее да си върне пътя през гората, Тум може да откъсне полка на Мърфи, да застраши останалата част от 3-та американска пехотна дивизия от източния бряг на реката и да спре настъплението им за превземане на района около Колмар и на самия град. На позиция върху противотанковото оръдие, Мърфи продължава да поваля настъпващите германци с картечницата. Въпреки двата успешни удара по позицията му, германците все още не могат да локализират Мърфи сред дима на горящия пост. Те правят димна завеса, пламъците стават все по-опасни. Позицията му е много несигурна. Противотанковото оръдие може да избухне във всеки един момент. Пламъците се разпростират и могат да достигнат снарядите и мунициите в оръдейната кула или 625-литровия дизелов резервуар под краката на Мърфи. Междувременно, вероятно вследствие на стрелбата от страна на Мърфи, германските танкове изглежда се оттеглят от американското противотанково оръдие. Докато ягдпантерите се движат към гората, други войници от 15-ти пехотен полк откриват стрелба с базуки от дърветата и извикват допълнителни американски артилерийски части, които да спрат настъплението на вражеските сили. За всеки командир на танк това е огромна заплаха. Нужно е пехотно подкрепление, което да разчисти гората. Германските бронирани части спират и изчакват мотострелковите войски да ги настигнат. Германската пехота трябва да измисли нов начин да локализира и елиминира източника на американската съпротива. Сержант повежда група войници към дренажен канал. Към позицията на Оди Мърфи. януари 1945. Втори лейтенант Оди Мърфи стреля от върха на горящ американски унищожител на танкове. Димът замъглява гледката му към бойното поле, докато не се надига вятър. Изведнъж, Мърфи забелязва група германски войници, които ползят в дълбок ров на 27 метра от позицията му. Мърфи завърта 50-калибровата картечница. Изчаква за момент и открива огън. Успява да елиминира водещите войници на новата атака. Докато Мърфи оглежда околностите, чува приветстващ звук. Времето възпрепятства подкрепленията по въздух по време на цялата кампания в Елзас. Районът около Колмар е планински.
Когато облаците са под най-високите върхове, бойните самолети не могат да прелитат. Опасно е за пилотите. За щастие, времето се прояснява и дава възможност на съюзнически самолети да подкрепят атаката за превземане на Халцвир. Мърфи се свързва с сержант Боус и нарежда пускане на гранати с цветен пушек, които да насочат самолетите към германските позиции. С ясен ориентир към целта, американските самолети се спускат и започват да обстрелват бойното поле. Германците не разполагат с ресурси за защита срещу заплахата от небето. В началото на 45-та повечето германски самолети не могат да летят поради липса на гориво. Въздушната атака затруднява германското настъпление, но не го спира. Мърфи знае, че въпреки усилията германците напредват. От своята позиция върху противотанковата машина той охранява достъпа до гората и командния пост на батальона напред по пътя. Мърфи се обажда на сержант Боус с нареждане артилерийският щит да бъде изнесен по-близо. Това е много хитър ход. Мърфи призовава за артилерийски огън към собствената си позиция. Това се нарича издърпване на веригата. Врагът е толкова близо, че стрелбата ще го засегне толкова, колкото и теб. Сержант Боус иска потвърждение. Това ще убие германците. Мърфи поема риска. Мърфи потвърждава и затваря. С опустошаваща сила, артилерийският огън нанася щети на германските войници в близост до противотанковото оръдие. Някак си Мърфи успява да се изправи невредим след огъня и експлозиите. Това е чудо. Той е пример за издръжливост и самоконтрол. За способност не само да оцелееш, но и да успееш в битка, да устоиш, докато не постигнеш победа. След въздушната атака и артилерийската стрелба, германските танкове се изтеглят от гората, за да се присъединят към мотострелковите войски на откритото поле. След това се обръщат към позицията на Оди Мърфи. Мърфи се прицелва към германските танкове. Завърта картечницата и стреля по тях. Трудно би спрял тежко бронирания Ягд Пантер с картечница, но може да задържи командира на машината в нея, за да ограничи видимостта му. Въпреки това, Ягд Пантерът продължава да настъпва към Мърфи. Втори лейтенант Оди Мърфи поддържа огън с 50-мм картечница към приближаващ германски унищожител на танкове.
Американските пехотни войски са обучени да стрелят по бронирани вражески машини с картечници. Има голяма вероятност да бъде улучен широкообхватния визьор. Междувременно, Як Пантерът също стреля по Мърфи сред целия дим и хаос. 88-мм снаряд улучва американското противотанково оръдие. От силата на снаряда Мърфи се удря в оръдейната кула. Замаян и обгорен, Мърфи поглежда надолу и вижда, че телефонът още е в ръката му. Поставя слушалката на ухото си. Но германците са прекъснали линията. Мърфи е откъснат от частите в задни позиции. Мърфи оставя слушалката, хваща картечницата и стреля отново по германската пехота. Някои от войниците са на по-малко от 9 метра от него. Германските Як Пантери се приближават, изстрелвайки още снаряди. Докато американската артилерия не блокира пътеката им. Най-сетне германската атака е пречупена. Пехотата започва пълно оттегляне през полето към града. Оттеглянето на германската пехота към Холцвир показва, че германските танкове са останали без защита срещу близък огън. За германските бронирани сили е твърде рисковано да останат сами. Те също започват да се оттеглят. Предполага се, че един от ягдпантерите е трябвало да се оттегли, защото е попаднал под американски огън, който е повредил уредите за наблюдение на машината. Твърде вероятно именно стрелбата на Оди Мърфи с 50-калибровата картечница да е принудила ягдпантера да се оттегли поради липса на видимост. Мърфи обстрелва отдалечаващите се германци. Докато мунициите му свършват. Изтощен, той слиза от противотанковото оръдие. Вероятно, емоцията го е крепяла. Със сетни сили се връща, олюлявайки се при своите хора. Зад гърба му прокънтява мощна експлозия. Като сцена от холивудски филм. Върви, накуцвайки, на фона на мощен взрив. Ако си холивудски сценарист, това би бил идеалният завършек на историята. Ако Мърфи беше останал, още няколко минути щеше да е мъртъв. Това показва какъв невероятен късмет е имал. Да оцелее през онзи ден. Удържайки гората, Мърфи и 15-ти пехотен полк дават възможност на американските части и бронирани сили да продължат през река Ил при Мезон Руж и да се отправят към Холцвир. На следващия ден градът пада. До 28 януари американските войски прогонват германците от северната част на Колмарската зона, завършвайки първата фаза от операцията. Съюзниците смазват защитата на генерал Тум и той е освободен от командирския пост на същия ден. Германците нямат ясен план как да се оттеглят от зоната, в резултат на което тя бива буквално опустошена. Повечето германски войници попадат в плен. Германците отчаяно се нуждаят от сформиране на нова защитна линия на източния бряг на река Рейн.
На 26 януари Оди Мърфи е награден с медал на честта за своята смелост. Това е върхово постижение за 19-годишен младеж, спечелил пълен набор награди за храброст, някои от които два пъти. Той става най-награждаваният американски войник от Втората световна война. Оди Мърфи се завръща в родината. Актьорът Джеймс Кагни го кани в Холивуд, след като го вижда на корицата на списание. Мърфи започва кариера на актьор и участва в касови филми. Дори играе себе си в екранизацията на книгата «До ада и обратно», след което пише за военния си опит. Въпреки че губи Колмарската зона, Хитлер все още не се оттеглил от река Рейн. Краят на Колмарската зона бележи и края на германската окупация на Франция. Но също така забавя настъпването на съюзниците към Рейн. На фона на съветската атака на изток, която започва в средата на януари 1945, съюзниците са изгубили седмици, през които не са успели да прекусят река Рейн и да настъпят към сърцето на Германия. Но войната в Европа се проточва още 3 месеца.